Здравейте, дами! В днешното видео искам да ви споделя едно свое наблюдение. Но преди да го направя, искам тук да ви попитам. Смятате ли, че здравето и външния ни вид, нашето тяло, са свързани? Оставете коментар, ще ми е интересно да разбера. Ако аз трябва да отговоря на този въпрос, според мен нашето здраве и тяло са свързани до голяма степен. Да, знаем, че има хора, които може да са с повече килограми, с наднормено тегло и тяхното здраве все още да е добро. Но според мен това не трябва да успокоява тези хора. И за това общо взето искам да направя и днешното видео, защото, както споделих, имам едно наблюдение. Виждам, че една част от дамите, понеже както знаете този канал вече го и преименувахме, фокусът е изцяло върху дамите, да им помагаме да бъдат стегнати и оформени и да си постигнат своите фитнес цели. Та забелязвам, че една част от дамите, които имат така повече килограми за сваляне, да кажем са с наднормено тегло, не в графата obesity, нали свръх наднормено тегло, но вече имат наднормено тегло. Обаче, ако това наднормено тегло не се е изразило по някакъв здравословен начин, това ги кара, така да се каже, да се успокоява, че положението не е толкова лошо и че може да продължават така. Според мен това е грешка и не трябва да се успокоявате с нещо такова. Знаем, че наднорменото тегло може да е предпоставка за редица заболявания. Като не съм лекар, няма да ги изреждам тук, но може да оставя някакви научни изследвания тук да ви излязат на екрана, за да погледнете и вие. Наблюдението е следното. Една част от дамите, както казах, разделят здравето и тялото. Смятат, че са две отделни неща по-скоро или по-скоро техните действия показват, че това смятат. Защото лично аз вярвам, че всеки човек може би, или голяма част от хората биха казали, че тялото и здравето ни са свързани. Ако нали, здрав дух, здраво тяло. Ако се грижим за тялото си, за външния вид, ще сме здрави. Или обратно, ако се грижим за нашето здраве, ще изглеждаме добре. Вярвам, че хората на теория го приемаме това. Но на практика често се получава да има разминаване. Когато разделите здравето от външния си вид, изглежда, че грижите за вашия външен вид са като екстра. И според мен това е проблема, защото ако са свързани, всеки според мен, поне на теория, би казал и би вярвал, че здравето е много важно. Все пак, ако не сме здрави, ние няма да можем да правим нещата, които желаем. Тоест, окей, разбирам, че за една голяма част от вас семейството е приоритет, работата е приоритет. Да, те са важни, това са важните сфери от нашия живот за голяма част от хората. Но ако вие самата не сте си достатъчно важна, вие няма да можете да сте това, което може да бъдете и да давате на другите важни сфери от своя живот максимума от себе си. Така ще обръщате внимание на работата, на семейството, на всички други задължения и задачи, които имате и ако остане време, ще се погрижите за външния си вид. Така изглежда в тази ситуация. Не трябва да е така. Както казахме, и аз го вярвам, затова ви го споделям, че здравето и външния вид са навързани. И по-скоро външния вид е един бонус на всички тези усилия, на които искаме да научим дамите, с които работим. Външният вид е бонус. Това, което правим, не е свързано с външния вид основно. Да, рекомпозиция, да променим външния си вид, по-малко мазнини, повече мускулна маса, да изглеждате по-стегнати и оформени, свързано е с външния вид. Но това идва след постоянство, след правилните действия, да сте устойчиви, да сте изобретателни, да сте решителни. Това са качества, които ние искаме да изградим у жените. И ако свържете външния вид със здравето си, то моментално, да кажем, външния вид е на пето място като приоритет. Веднага би трябвало да дойде на първо място. По този начин, когато се грижите за своето здраве, вие ще се погрижите и за външния си вид. И когато вие сте по-добра форма, психически и физически, всички други сфери от вашия живот ще просперират много по-добре. Тялото е нашият първи дом. Нека да дам една аналогия с домът и тялото ни. Ако не чистите своя дом, какво се получава? Или ако хапвате, трупат се чини в мивката и не се мият? Или не се оправяте леглото? Ако не се грижим за своя дом, той по-скоро би се разрушил, така да се каже, би се замърсил, би имало паяжени и всякакви такива щуротии.
Сходно нещо се получава и с нашето тяло. Проблема е, че тялото го приемаме като даденост, че трябва да сме здрави, че трябва да изглеждаме добре и много бързо и лесно виждаме, че това не е така. Напротив, трябва да се полагат усилия и грижи, за да е така. И според мен, една част от хората вярва, че фитнесът и това с тренировките е неблагодарен спорт. На мен ми харесва да е така, така да се каже, ако е вярно. Какво има предвид, че да, трябва да полагаме усилия постоянно, за да получаваме резултатите. Не се сещам за нещо, което да не го правим и да ставаме по-добри и да го поддържаме. Така че, когато приемем, че тези усилия са новия ни начин на живот и че това е за нашето здраве, не просто за външен вид, вярвам, че по този начин усилията, които трябва да положите, да се наспивате, да контролирате стреса, да се храните по-добре, да тренирате, моментално трябва да се завъртят от по-последни позиции, като екстра, ако ми остане време, ще отида на фитнес, ако ми остане време, ще направя това. Моментално би трябвало да отидат много по-нагоре във вашия лист с приоритети, защото това е вашето време, времето за вас и вашето здраве. Затова исках да направя това видео, да ви споделя своето наблюдение, че една част от дамите разделят тези две неща, здравето и външния вид. И когато е за външния вид, е малко като, нали, суета, ако остане време, допълнение, да изглежда малко по-добре. Ако винаги е така и ако това е историята, която се разказвате, не звучи толкова привлекателно да положите всички тези усилия, които трябва да положите, които ги изброих преди малко, четирите основни елемента – сън, стрес, храна и тренировки. Обаче, ако знаете, че това е добре за вашето здраве, имам още един въпрос към вас. Кога за последно сте си правили кръвни изследвания? Ако е над година, ви съветвам да се направите колкото се може по-скоро. Също така, една част от хората, които се правят кръвни изследвания, те дори не задълбават толкова. Пускат си просто няколко показателя, 5-6 и казват аз съм здрав или аз съм здрава. Така че подсигурете се какво да си изследвате, за да видите дали наистина сте здрави, правете го редовно, грижете се за вашето тяло. Реално това, с това видео точно искам да ви приканя и да ви споделя моите виждания за здравето и външния вид, че те са едно цяло, те са едно и също нещо. И да не се фокусирате върху правя го за външния си вид, защото ако е така, виждаме, че това не кара хората да са постоянни. Обаче ако е правя го за своето здраве, което, както казах, те са едно и също нещо, просто се едно от различна гледна точка да бъде погледнато и казано, да бъде една идея по-различно споделена историята, тогава вече аз го правя за здравето ми. Да се храня по този начин, да спортувам и така нататък. И когато го правите, рано или късно външния ви ще последва, промяната ще започне отвътре навън и ще се радвате, както казах, на този бонус да изглеждате, да се чувствате по-добре. Няма да правя видеото по-дълго. Надявам се, че успях да споделя добре своето наблюдение. Не бъдете от хората, които разделят тялото и външния вид. Не го правете просто за тялото. Да, външните резултати са супер, но преди всичко трябва да искаме да го правим заради нашето здраве. И ако това е така за вас, вие ще бъдете постоянни. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Беше без скрипт, без сценарий, просто реших да ви споделя това свое наблюдение. Наистина все по-често го забелязвам и да си призная, не ми допада как някой човек, който има нужда от помощ, се самозаблуждава в тази ситуация и си казва, нали то, чувствам се добре, здрава съм и така нататък. Дано да е така, радвам се ако е така, но можете да го промените и можете да се справите и по-добре. Това ще бъде видеото за днес. Ако ви харесват такива малко по-да ги наречем спонтанни видеа, оставете коментар, както ви попитах и в това видео два въпроса. Смятате ли, че здравето и външния вид са свързани? И втория въпрос, в момента не мога да се сетя. Оставам ви с по-забавен край и ще се видим в следващите видеа.